Здравейте на всички, аз съм Хънтър и добре дошли в 174-ти епизод от проектчката ми на Pathfinder, Wrath of the Righteous. Мъчиме този пъзъл вече известно количество време, най-накрая обаче май ще успеем да го минаме. Така, до тук сме направили ето този прогрес. Реших малко да ги разменя нещата. И все пак още не съм сигурен за каква е логиката на пъзъла. И отново ни остават 4 елемента. Сега мисля тук да пробваме с единички и направо тук ще сложим двойките. Обаче пак не ни се получи. Добре. Сега ще пробваме да сменим единичка, двойка. Добре, може тук така да го направим. Ето, така. И пъзъл е изпълнен. Сега тук има някакъв портал. Какво ни е взело кръв на Оришейл? Имаме някакви хилове аз, но ние сме реснали даже, така че... Не. Така. Изхъбих си един хил. Само се не знае. Добре. Така. Нека да се бъхнем. Ето това. Като за начало. И направо да влизаме в Secret Passage. Първо ще направим Quick Save, естествено. Защото не знаем там какво ни очаква. Съответно за сега няма да се бъфиме изключително много. Така, някакъв арбалет не ни трябва. Добре. Айде, направихме пъзели и всичко. Да видим каква ще бъде наградата от този пъзел, вероятно. Така, някакво много... Пак ли ти, бе? Arishkagal, one most worthy. You are late. The Sphinx's voice is tranquil and unchanging. Her masked gaze stares out indifferently somewhere above your head. We've been waiting for you a long time, but the age of the earthfall has ended, and along with it, our patience. The secrets of creation will remain unknown. Leave. Who are you? What's going on here? Who is here? You're not the one most worthy. You're not the one for whom we've waited. How dare you intrude into our lair and try to discover our secrets? Who are you waiting for here? We are waiting for the one who is most worthy, the one who will solve the puzzles, the one who refused to follow their kin, the one who survived the earthfall, the one whom we will give our mask and name as our avatar. Те са чакали сторителъра май. Знаете ли тази работа? Тоест, вижте колко много са искали всички да се занимават с този сторителър. Not for you. You don't seem to see me. Are you blind? The Sphinx remained silent for a while, as if pondering her answer. We have been waiting here far too long. We have fallen into despair. Who are you? We are the will of great Arishkagal, the demon lord, the faceless Sphinx, the mistress of Enigma. We are a projection of her will. We are the gatekeeper entrusted with opening the door to eternity for the one who is most worthy. Huh. Я пъти. Можем да блофираме, обаче това е chaotic, така че няма да го правим. I too am a conduit of Arishkagal's will. She orders you to leave your post. The Sphinx turns her head and gazes so intently at your mask. It's as if she can actually see it. The silence drags on. Long minutes pass in silence.
So, what about my reward? The Sphinx slowly shakes her head in bewilderment, then turns to you. Who is here? You're not the one most worthy. You're not the one for whom we've waited. How dare you intrude into our lair and try to discover our secrets? I've solved your puzzles, now I want my reward. The reward is intended for the one most worthy. You will not receive it. You should not have solved the puzzles. You should not have found the way here. You are a mistake. I deserve a reward and I'll get it by force if needed. Defeat is not an option. Право го биеме, това е. Още няма да го мислиме. Няма да го биеме този сфинкс колко е як. Така. Вау. Ще си раздадем на някой друг бъф, като например хейст. Като преспокойно мога да си бъфна едно блещче. Аз също мисля да го Не, няма да го чакам всъщност. Право отиваме да го бием. Смайтваме си го. Даже искам малко по-насам, да. Така хубаво да го фланкнем. Отивам да му раздавам шамари. Така. Пак ли съм далеч от него, бе? Добре тогава. Ще сложим един аспект of the Falcon на стара. Така. Я да те видя аз те са. Този е слабичък и направи магии, това е много хубаво. Нека да му смъкнем, обаче първо ще се придвижим насам. С това ще му смъкна армора. Така. Тук няма да е лошо да си бъфнем си invisibility. Alright. Do not hold back. Ancient ghost. You look at the ghost expectantly, but he is silent and motionless. He seems stunned, unable to comprehend what has happened. Then suddenly the ghost springs into action. With one swift movement he grabs the mask and rips it off his face. This is the first time you have seen the ghost's face. He looks pale and haggard, but his eyes burn with stubbornness and strength. I have been imprisoned by that cursed sphinx for thousands of years, but now I am finally free. There will be no more encounters with wandering travelers. I will never again have to lure them into a trap with the promise of great mysteries. I must reward you for my freedom, adventurer. Although I have been dead for thousands of years, I was once a thief, and a good thief always has some loot stashed away. Take this as a token of my gratitude. Mask of the most worthy. Haha! You did not gain access to the secrets of creation, but you have given me the gift of freedom. I was once known as Kaini, the stubborn thief of secrets. Kaini е това, пак за втори път го виждаме. Thank you for releasing me from my imprisonment. Всъщност явно сме го виждали през цялото време. Wait, so you're Kaini? Kaini the thief? You're the one who escaped the enslavement of the Cyclopses and hid from them in the abyss. An elf called the Storyteller told me about you. He said you were his friend. Storyteller. I do not know anyone who goes by that name, but Ghost falls silent, lost in thought. I believe I know the person you're talking about. He turns his face away, overcome with emotion. My friend, the one I betrayed. Can it be that he still lives? If what you say is true, I am sad that we will not have the chance to meet. My time in the material plane is coming to an end. I can feel my life slipping away.
Why did you betray him? Why did you deceive him and try to steal his secrets? It is difficult to explain, and I am running out of time. The ghost bows his head. He hesitates for a moment, folding his arms across his chest before he continues in a low voice. He was obsessed with his rift experiments. Elves are accustomed to the idea of moving between planes and traveling to different worlds. After all, elves are not native to Golarion. They originated elsewhere. That is why elves find it so difficult to understand the disastrous consequences that can result from opening permanent rifts and portals. Of course, you know all about such consequences. After all, you live in a world where the world wound already exists. But I was trying to prevent such a catastrophe. I implored my friend to stop what he was doing. And then I failed to convince him. When I failed to convince him, I stole his secret notes and hid them where I thought no one would ever find them. Your friend is alive. Is there anything you would like me to tell him? Anything I want to tell him? The ghost considers this for a while. What is there to say? That I regret what I did to him, even though I'd do it again? That I've never had a better friend? The ghost shakes his head, then adds quietly. Tell him that in all my life I have never had anything more delicious than the spiced mulled wine we used to drink together in his tower. What will happen to you now? Who knows? I have been prisoner of a horrible demon lord for thousands of years. Will I join the river of souls like everyone else? Will I stand trial before Pharasma? If I do stand trial, where will I be sent? I do not know the answer to any of these questions, but it doesn't really matter. Whatever happens, it cannot be worse than what I have already suffered. Now that you are no longer bound by the spell, can you tell me why you were captured? What purpose did you serve in Ereshkigal's plan? Ereshkigal forced me to play this game of questions and answers with travelers, but she never told me the reason for my imprisonment. I can only tell you my story, my theory. I think that all of this, the riddles, the talking ghosts that appear in strategic locations, was designed to whet the curiosity of those who reach for the unknown. In other words, it was a bait. And the bait was meant to lure them here. The ghost falls silent, then says in a low voice, "It is possible that she had another goal in mind. The faceless Sphinx finds pleasure in subduing powerful seekers of knowledge, and my friend, the one you call the storyteller, was a powerful archmage, unlike any other. Perhaps Ereshkigal believed that he would enter the heart of mystery to save me. Should the promise of great knowledge fail to sway him, I would be the perfect bait to lure him into the trap. That was her plan. Things didn't go the way she hoped. Even the most cunning demon lords make mistakes. Your freedom awaits. Farewell. Farewell to you too, adventurer, and thank you." Great. So, what now? Така, ние влязохме от тук. Да огледаме сега внимателно навсякъде. Тук няма нищо обаче. Това ли е всичко от тук? No great mysteries. No other things. Някакво обелиск. Тук влиза ли се всъщност? Изглежда се има някаква зала. О, вижте къде сме, бе! Ние сме тук, където влязохме в кулата всъщност. Само, че сме на прозорчето, което се подаваше. Мега яко. Браво. Те са направили, така са отделили нивото, че в случая сме могли да дойдем ето тук, за да си виеме нещата отстрани. Ха-ха! Яко! Добре, приключихме с тази загадка. No more Heart of Mystery, няма повече маски, няма повече липсата на отговор също. И продължаваме напред. Добре, сега обаче на мен ми трябва... ние откъде дойдохме? The Final нещо си. Аз тук мога ли да погледна World Map? Ще ми се да погледна World Map, защото не си спомням откъде трябваше да излеземе, за да стигнем до мястото, където искам. Ама не, ние всъщност стигнахме до където искам. Сега единственото, което трябва да стане, е да се върнем в
при града. Така че мисля, че Core of the Riddle, Forgotten Secrets, Legacy of the Ancients. Не, в Heart of Mystery мисля, че може да си излезем от тук директно. Даже да. Не, ние така или иначе ще използваме някакъв телепорт, за да се върнем в града. Тук какво остана? Остана Endgame и нашите нормални квестове. В общи линии трябва да се върнем в града. Това е което остана да направим и да победим още две армийки, преди да преминем към края на играта. Сега ще видим в града какво ще ни кажете. Може да се появят още квести. Даже нищо чудно. Аз си мислех, че след като биеме дескари, реално въртиме играта, се оказва, че май не е съвсем така. Кадет, ние трябва да намерим Рил. Се разбрахме с нея, че тя ще ни чака някъде. Трябва да ни чака някъде тук, така като гледам. Тоест по-скоро ние трябва да бием ето тези, за да можем да отидем да си свършим главния квест. Но първо, разбира се, следва града. Охо, тук можем и армия да строиме. Missing in action. A group of crusaders gone missing on its way from a dangerous mission. The commander's staff is determined to save them and has offered a number of possible solutions. Rescue Squads Decree. All generals gain +1 level of the reduction of losses. Това е Infirmary Size. Добре. Strategic Routes. Logistics Experience Points. Добре. Hard Diviners. Energy Points Income. Не ми трябват повече Energy Points. 8 Hunters са рекрутът. Hunters не ми трябват. Train New Trackers. Мисля Strategic Routes да направим, защото трябва да си дигнем логистиката. Така че Strategic Route. Organize Large Scale Rescue Operation. The officers will map out all strategic routes and common territories under the Crusader's control. As an added benefit, the soldiers will mark all dangerous areas on the maps, which will have a positive impact on the Crusader's logistics. Супер. И трябва да направим тези Real Drafts. Само че преди това трябва да мине някакво време. Очевидно. За момента не може да пускаме никакви декриз. Така. Армиите. Армията трябва да се придвижва в тази посока. Тук между време имаме още армия. Колкото искаш. После това сорсърари. Бардове. Добре, тия сорсърърс ще си ги купим. Ще направим един сърч. Главно тук са монкове, голден легионери. Опа, още сорсърари. Ето тези. Сигнифарите. Сигнифарите са истината. Сигнифарите, много сорсърърс. И стрелци. Естествено. Аз мисля да си купа ни 100 000 ресурса. И да си купа още сигнифари. Защото са сила. Така можем да си купим още сорсърари. Ето така. И това е една армия, която като се причисли към нашата, в общи линии някакво ни спре. Всичко друго не ни е толкова нужно. Най-вече рейнджът юнитите са ни от значение. Ще тази стана сила 7 директно. Само беклайн юнити. Така, къде е нашата армия обаче? Тук чак. Така. Тук даже нямаме друга армия за това, което може да се причислиме към нашите хора с си нормалните юнити тук.
се затръгват в тази посока. И на следващия търн ще си купим още малко за втората армия. Shield Battery. И друго нямаме какво да купуваме за сега. От към войници. Така че да. Тук обаче трябва директно да се портнем към Дрезен. Няма смисъл да се бавиме. Защото всичките ни квести са насам, мисля. Така. Добре. Нека да направим обаче тук един хард сейв. Тъй като ако влеземе сега в града и прецакаме endgame квеста, не ми се иска. Можем да скипваме ден през цялото време, докато успеем да си направим нещата. Естествено, аз няма да записвам как скипвам тук дни и така нататък. Сега ще видим обаче какво ще стане, като влезем в града. Ще това е по-интересното. То даже ни сейвна някакво автоматично. Не, май винаги си ни сейва, като влезем тук. Може би сега сейва, защото ще има някакъв енкаунтър. След като се завърнахме. Аз трябваше да погледна тази новата маска, какво прави. Of the Chosen One. Накрая сме. Ми си иска да свършва играта. Не ми си иска да свършва играта. Iomede's arrival is not the grand affair it was last time. Тя пак е тук. The goddess simply materializes in front of you. Her face is serene, but her eyes look thoughtful. She nods to you in greeting, but does not seem to be in a hurry to speak. My lady, the queen drops to one knee. By the light and sword. Greetings, champion. I wish to congratulate you on your victory. It is glorious achievement. I congratulate you on your victory, Justin, as one warrior to another. The Scary, the self-proclaimed usher of the apocalypse, was defeated in the world wound at the entrance to his own realm. History will remember you as the hero who accomplished this feat, but you have the chance to achieve an even greater victory. You can rid Golarion of its bleeding wound once and for all. I do not seek glory. I simply wanted to protect my friends and all of Golarion from the Scary's invasion. You have answered admirably, but you cannot escape glory, and it can be a heavy burden to bear, even for those who have not accepted the gift of power from the abyss. The last time we met, I tried to make you doubt the nature of your power. I wanted you to ask yourself where your road was leading you, and who benefited the most from your victories. However, you do not heed my words. Iomede pauses as if waiting for an answer. My lady, righteous Queen of Heaven, please, before you pass judgment on this mortal, I would like to ask a question. Is it not our responsibility to judge a person's soul according to their deeds? I'm not here to judge. Still, I can see that many of you wish to say something. Do not be afraid. You may speak freely. I am listening. Yes, we will speak freely. We are living proof of everything the commander has done, all the kind and noble deeds he has performed. The commander has used his power for good, and that's what's truly important. I've been with the commander from the very beginning, since the day the Scary attacked Kinebris. He has dedicated his life to serving the crusade. He gives the crusaders hope and inspires them to fight bravely. Thanks to the commander, countless lives have been saved. Many of the angels imprisoned in the Wardstone were tainted by hatred, but the champion helped them fight peace. When I faltered, when I struggled to uphold my oath, he was there to remind me of my duty as a paladin. The commander gave me my freedom and vengeance against those responsible for my captivity. When I die, it will be with the knowledge that the blood of Dresden's defenders was not spilled in vain. The suffering of my friends, the sacrifices we made, it was all worth it in the end. I was walking through the wastelands alone. I had lost all confidence in the crusade and my heart was troubled. I worried that we were becoming the very thing we vowed to fight. My faith remained strong, but I had lost my sense of purpose until I met the commander. He gave me a reason to keep fighting. When the servants of Pelura lacked compassion, the commander taught us the meaning of mercy. He also rescued me from my imprisonment in the abyss and helped me to defend my temple and my life's work. The commander saved me from the flames. He rescued me from a life of torture and suffering. He was a light in the darkness, a beacon of hope when all hope was lost.
Just as you did, my lady. I had doubts about the commander. I let my doubts get the better of me, but then I recognized my mistake. Justin saved me. He encouraged me to believe in myself, to stay strong. He healed me from the corruption that flowed through my veins. If an angel with a demonic wing can withstand the influence of the abyss, why can't a mortal do the same? I had my doubts about the champion. I nearly abandoned him in the abyss, but he never doubted me, not once. He never abandoned me. He withstood the corrupting influence of the abyss. He refused to succumb to its power and resisted the schemes of its cunning demon lords. I, the general of the angelic host, would not be standing here today if it were not for Justin. I understand. To your surprise, the goddess smiles. Thank you, my friends. You care deeply about your friends and allies. You offer words of gratitude to them instead of addressing the goddess who stands before you. That is good. It is the right thing to do. Now, heed my words, Justin. It is easy to be righteous when everyone around you believes you to be righteous. It is easy to follow the path of truth if you believe a mighty deity has granted you power, if you think you have been chosen for a great purpose, but it is much harder to walk this path when heaven has turned away from you. This was not a test, but if it had been, you would have passed it with flying colors. Now I know that you will not stray from this path. You will not be swayed from your convictions, not even if higher powers express their disapproval. I see now that you do not need anyone else to tell you what is right and wrong. Now there is usually only one route to angelic ascension. The candidate dies and then stands trial before the gods, but you have already earned your place among the angelic hosts. You were created to serve the abyss, but you have chosen your own destiny. Да, бе, вярно, че имаме да вдигнем не още един, а цели два митични левела. The words of the goddess and the joyful approval of your friends and allies ignite a bright flame within your soul. Seal solemnly drops to one knee in honor of your transformation, but she can barely contain her excitement. Her eyes are shining as she looks at you, and there is a big grin on her face. It's the perfect fairy tale ending of an excruciatingly boring story. I feel like I'm living in one of those cautionary tales that priests recite to torment the youth and indoctrinate them in moral values. Ah, my eyes! When I went looking for a holy sword down in the caves, I had no idea that it would someday see its light materialized into a living being. The goddess feels the change within you, and not slightly. I can see that you prefer the path of mercy and protecting your companions from evil. I pronounce you the righteous angel of salvation. Angel of salvation. Know that I will be happy to welcome you into heaven after your earthly deeds are completed, if you so desire. Perhaps I'll accept your invitation someday, but right now there is still much to do on Golarion. I understand. Now I will bid you farewell. Your final battle awaits, the battle for all of Golarion against the World Wound and the Abyss. You have everything you need to win this fight. Go with my blessing. May your efforts be successful. I will also bid you farewell, champion, but I hope that someday we'll stand side by side once more, shoulder to shoulder and wing to wing. Яко. Много яко. The light within. Спри, не ми забивай. Така. Пак забихме. Винаги на лоудинга става тежко заби... Уоу. Щеше да е хубаво да сме се смалили обратно, защото сега е някакво малко странно, но нищо. Сега съм някакъв огромен. А то си минава такъв кежуали, докато всички са събрали, а? Безсрамник. The gates of Dresden are open wide, and the army that came back from Mills is standing before you. Hundreds of eyes are watching your triumphant return to your city. Once in a while, you spot a flash of white feathers or a shining nimbus among the simple garb of the townsfolk and the dull gleam of the crusader's armor. Angels stand on the cobblestones of Dresden, shoulder to shoulder with mortals, just like in the days of the First Crusade.
When the Crusaders who have returned from Mies catch sight of them, they exchange astonished whispers. The Crusaders of Mendev watch you and your followers with hope and reverence. They greet you with welcoming shouts and enthusiastic salutes. Welcome. I see you have returned. You once again saved me from death, and our army from inglorious defeat. Her Majesty Queen Galfrey takes a step forward to greet you. I may have been the one to call this crusade, but it was you who became its very soul and chief strategist of the entire campaign. All hail the commander! Long live our hero! Salute. The Queen responds with a sharp salute and all her knights follow. But now the crusade must face threshold. It is time for the final confrontation. The last bloody and decisive battle. Few of us will come back alive. Give us all a few words before you lead us on what is to be our final push. Once you are finished with your speech, please come and see me. I'd like to speak with you in private. Galfrey leans over to you. A multitude of eyes is watching you with hope and pride in silent expectation. Чакайте да видим сега какво ще им кажем. Friends, I do not know who you believe I am, what you see in me, or whether you're still willing to follow me, despite knowing I am not the heaven's chosen. But one thing has always been and always will be true. It is the lives that can still be saved that matter to me the most. I must protect Mendev and Golarion from the threat of the abyss, and I will not falter. Your words provoke a wave of grateful whispers and hopeful cries. It will be an honor for me to fight alongside you, but I have to say the Threshold campaign will be my last venture as your commander. We'll finish our task, rid the world of the wound, and then sheath our swords and go back to life of peace, where I will pursue a different path. The people's eyes seem to glow with sudden warmth. They are clearly touched by the reminder that there will be a life after the war. Darkness will flee before us, for we are the light. Не, по-скоро shoulder to shoulder, blade to blade, soul to soul. We are one, and that means we are unstoppable. The assembled host takes up your motto and starts repeating it again and again, turning it into a song, a battle hymn that soars toward the sky. The storyteller appears behind you as if from nowhere. The grey-haired elf was quietly nodding time with your words, but now he looks like he is just waking up from a deep sleep. Could the real Volish have known who you would become? She claimed you as her creation. She infused you with blood essence taken from the dead lords of the abyss, but you have soared above the world. On angel's wings. There is great power inside you, Commander, the power of compassion, the power of healing, the power of redemption. You have become the Crusaders' guiding light, and they will follow your star, keeping the hope alive in their hearts, always protecting it, just like they will always protect one another. The last steps. Значи сме накрая. Уникално. Направо да стръхнах машини. Много яко.
Но яко толкова време. Тая игра цъкам вече сигурно половин година. Така се получава. Естествено не цъках само тая игра. Затова се забавихме най-вече много така. Я да има някаква промяна след като станахме Angel. Май не. Обаче имаме Mythic Powers. Давайте да вдигаме Mythic Powers. Трябва да си дигнем Mythic Power-ите. Добре, аре може би после ще ги дигнем направо отделно. Сега ще за Mythic Power. Да, знаем как стоят нещата. Това всеки път ни го казва. Ние тук надигахме 100 000 неща. Сега. Rushlight. Fall chart. Prospect trading nullifying fall chart charges the enemy. They gain spell resistance. Нашето оръжие си е върха в сравнение с тези. Тук има някакви яки брадви, някакви яки неща. Си има много готини оръжия тук. Много приятни. Ще си запазим тия по-специалните, защото не се знае. Някой път може да решим да си пробваме да си направим нещо по-интересно като геройче. И да тестваме тия оръжия евентуално. Този Cruel Necrotic не. Peacemaker ще видим с джуджавката дали ще можем да го използваме. Devitalizer не ме кефи толкова. Тук имаме Explosive Fervor. Много як арбалет, между другото. Това какво е? Radiance на плюс 4. Аз имам Radiance на плюс 4 и Radiance на плюс 6, така е. Интересно. Защо е? Да не се е бъгнало нещо. Не би трябвало да е така. Много странно. Сигурно се е бъгнало, да. Нищо де, чакай, че дадем Radiance на Финия на плюс 5. Brilliant Energy Heart Seeker Weapon. Значи той, въпреки че изглежда много яко, трябва да си призная, даже ми харесва повече от Radiance. На нея ще дадем Radiance също. Тя също ще бъде с Radiance. И ние сме с Radiance. Нашия свети повече обаче. Но Финия много повече ми харесва как изглежда на вид меча. Така, я да видим тази маска какво представлява сега. 20 inside bonus on all saving throws, damage reduction, fast healing, 10 inside bonus concentration checks, all saving throws, плюс 20 на all saving throws. The mask doesn't work against Rashkagal's powers and its wearer suffers -6 penalty. All saves and AC while Rashkagal's domain. Тази маска е много добра, by the way. Обаче за жалост бих си сложил някой, който му трябва много saving throws. 20 на all saving throws, това в общи линии означава, че не могат да го спрат направо. Physical might. Това ни дава на всичко. Тук сме също с perfection. Кой му трябваше strength и някакви неща? Това не сме го развили още. Супер яката маска е това. Пак имаме mental perfection. Wisdom и charisma. Добре, аз може би после все пак да ги прегледам тия неща с артефактите. От една страна сега ми се иска, тъй като тук мога да му дам по-якия арбалет. Обаче от друга страна не ми се иска, защото това ни дава healing spells да имат reach. Тоест ще може да ги фърлим от по-голямо разстояние. Become quickened. Тук има страшни артефакти. Които са малко спорни, да е. Clock of Studies. Аз от скелета май не купих плюс 6 клоука. Май така стана, да. Май не го купихме. Добре, нищо. Те брадви. Agile, Handax. О, момент. Ето я брадата. Peacemaker. Бам. Това е истината. Много добре изглежда тази брада, обаче просто гледайте за какво става дума. Адската.
Това какво е? And the hit with a melee weapon. The target must pass fortitude to suffer bleed. Equal to strength modifier. Аз имам някакви по-яки каски за него. Тези даже ми харесват повече. Чакайте само да видя дали тия каски ще му дадат това, което искам. 32 armor class. Ага. Saving throws against spells of illusion. Saving throws against acid. Рефлекс. Бело 50 кръв, това па ми трябва. Рефлекс Saving Throws. Не, по-скоро тази Rope of Transmutation. Така. Иначе имаме някакви адските неща. Тук някакъв нож май щях да сложа. А, не, аз си го сложих всъщност. Имаме си Lethal Conductor плюс Scorpion Sting. Това са ни най-добрите неща. Този лък не съм го променял от началото на играта, май. Мога да му сложа кросбол, ама по-добре не. Така, някакви неща за него. Тук не виждам други. Тук си имаме лъкове, имаме си неща. Някакви ръкавици, нямам ли нещо брейсърикът за него. Той си е на 8. Mental Perfection. По-скоро не бих му слагал Mental Perfection. Това какво беше? Плюс едно бонус, атак. It's not bad. Тук сме бронирани отгоре до долу. Тук не мисля, че има какво да сложим. Може би коланче. 6 трейнт. Сега ще сложа всъщност след това. Не Dexterity и Constitution, ами Physical Form, Dexterity, Constitution. Нали имах? Physical Might. Ето това ще сложим. Другото конче ще му сложим Strength. Така че Strength и Dexterity май е по-добре отколкото Не, така е по-добре. Така съм по-доволен. Тук вече можем да сложим Mental Perfection. Бам. И нея развихме доста яко. Си стана стабилен паладин. Естествено е толкова яка, колкото нашия герой, но пак става. Добри сейвове. Ние сме някакви машини. Така. И това е в общи линии, което мога да направя аз. Слот. Мисля, че да. Нямаме какво толкова да му мислиме друго. Повечето неща ще ги продам. Добре, дайте да видим какво става на масата тук. Имаме ли някакви неща за правене? Можем да си говорим с кралицата. То всъщност даже трябваше. Дирбет, нещо ново. Няма. Анивия. Няма. Добре. Сейвам. Даже няма да е лошо да направим един арест, така. За да паднат всички бъфове и неща. Защото ми е някакво такова странно в момента да съм някакъв грабанен. Смога ли това да си го махна преждевременно по някакъв начин? Не мога. Така да се диспелна едно хубаво. Ще направим един рест. Такъв. Това какво беше сега? Така, точно този
точно тази храничка ми трябва в момента. Tiefling physiology has been a topic of only cursory scientific study. Since I had the good fortune of having a test subject on hand, I would like to deepen my knowledge and conduct a few experiments. What do you say to this brave challenge? How many cherry rolls can the average tiefling eat before he gets sick? Не знам. Но ще трябва да го подготвя този експеримент. Така, добре, дайте сега да говорим с кралицата. Даже направо сега пак ще сейвна. Или първо да видим какво става с картата. После кралицата. Дайте да видим първо какво се случва с картата. Какво ще можем да ресърчнем. Какво се е ресърчнало и какво предстои. Така. Пък даже не се е минал деня. Всичко е... още се строи. Добре. Аз трябва да видя как да вдигна логистиката и другите неща сега. Ще трябва да развиеме статистиките на Макс. Не знам дали ще ми стигне времето. Имаме достатъчно голд, даже сега ще фанаме страшно много голд, най-вероятно. Добре, я да говорим с Queen Galfrey. Galfrey greets you with a friendly smile. Thank you for coming to speak with me, and thank you once more for forgiving me. It's taking a weight off my shoulders. I can now breathe more easily. I know I have no right to complain to you about my experiences. I bear the blame for what happened, but I want you to know not a day passed that I did not think about you. And I also wanted to say that I consider you my friend. She extends her hand to you. No matter what trials await you in the future, you can always rely on me in all Mendef. Дейца го на ръка, добре. Galfrey gives you a confused look, but she does not pull her hand away. Surely there is no need for court etiquette, is there? I'm glad to be your friend, my queen. Together we will defeat the world wound. You have Mendef support, commander. Значи можеше да направим роман с кралицата, само че вече имаме роман с Оришел, така че кралицата за сега пропускаме. What awaits us at threshold? We can only guess, but I am not fond of guessing. She says, still in her voice. The threshold fortress is the source of all our troubles. It was where this all began, and it is where this must end. But in the 100 years of crusades, we still haven't the slightest idea what it has become. The raging magical energy is so heavily altered that no spells or living scouts have been able to approach it. What are you going to do after our victory? Perhaps I'll plant nostrums and get a cannery. I really don't know, Commander. Right now I'm looking at the looming storm clouds. As to what comes after, let us worry about it after. Have to go. Good luck to you, Commander, in everything and always. Така. Трябва да продадем неща сега. Да свършим някакви подготовки из града. И след това ни чака... Чакайте да видим всъщност какви са ми квестите. После ще направим Mythic Level епизод. То може би трябваше да го дигнем сега направо. В този епизод всичко да се получи. Ама не, ще го направим отделно. Нека да е така да си има. Да имаме разграничение. Когато дигаме неща, че тъмън да можем да имаме повече време да помислим. Какви са ни квестите? The Last Steps Endgame. Добре де, аз кога ще дигна 10 левел Mythic Path? Ще сме само 8 ранг, сега ще дигнем 9, това е ясно, на 10. Да не сме изтървали някой квест. Или може би след като отидем в Threshold ще получим 10-я някъде накрая. Така ще станем абсолютно тежко силни. Така.
Трябва да продадем тия неща. Крол на кротик, дайер, слава, ракия. Тук, така, скинтари, кросбол, дрън, този тъп, меч. Така. Плюс 4 хендакс изчезва, този Unholy Dagger няма да ни трябва, Финиан си остава и ето тези неща са окей. Така, тук Ancient Wood си го оставим, Tower Shield плюс 1 на никой не му трябва. Робите си остават, тия брони са файн. Така, Intelligence, Wisdom. И другите неща, като че ли не мисля ще да ги продавам. Strength Dexterity на плюс 6. Да, тия неща ще си ги запазим за сега. Cloak of Resistance няма да ни трябва единствено. Всичко друго е някаква степен полезно. Така че ще си го запазим за сега. Даже голда леко започна да намалява. Така. Този път не си завърнахме толкова много голд. Така. Господин Сторителъра. Имаме за него още някакви тук странички, които намерихме. I bring word from Kaini, your friend. His soul was being held by Ashkagal all these millennia, but I helped him break free. He asked me to tell you that the warm spiced wine you two used to share in the tower was the best wine he drank in all his life. The storyteller flinches. Kaini, my friend, after all this time, I never expected to hear your name, to hear a word from you. I didn't think this would still matter to me after so many years, and yet I am glad. Touched, saddened, I cannot make sense of what I am feeling. He remembered the wine. We oftentimes sat there on the tower's balcony. He lets out a sigh and smiles. I apologize, but I'm not willing to continue this discussion. This is too personal. But I thank you for helping Kaini find peace. Found this page that might interest you. Another page. There is another. This can't be true, but still. I see it. Another story hidden. 3 paces to the left, there is a stone wall. Got imprisoned. Това го чухме. Stop a real. Ха! Hatred and Hope. Пак същото. Интересно. Екзамен. Дали ще има някакви други артефакти. Mask of the Most Worthy. See if you can find anything about this mask. The storyteller touches the mask reluctantly and his eyebrows immediately shoot up. I see darkness, cold, endless, hiding numerous secrets. I feel someone's presence in this darkness. Someone is waiting for me there, and this mask is a torch designed to pierce the darkness and reveal age-old secrets. Just put it on and the elf brings on the mask to his face but suddenly stops, and still I sense deceit. It's as if by agreeing to wear this mask, I will learn much, but I will lose just as much. The storyteller gulps, a frightened expression crossing his face. I sense this mask was meant for me. It's a trap they tried to lure me into a long time ago when I still thought I was the Archmage of Kionin and was looking for a way to reunite Glorian and the Abyss. Unfortunately for the hunter, I was too engrossed in my research to pay attention to the bait. The storyteller weighs the mask in his hand, chuckles and returns it to you. Please take it. I was not interested in it back then, and I do not need it now. Alright. Interesting adventures. Така. Добре, какво остава да направим? Нека да се видим с Оришейл. Тук долу. Да видим какво може да си кажем за последно с нея, тъй като останаха всъщност само 2 квеста. Единия, който ще трябва да го изчакаме, за да го свършим, и вече да нападаме Трешхолд малко по малко. Финала на играта. Сега предполагам, че тук по някое време трябва да се включи и DLC-то, което означава, че финала на самата игра ще се позабави с още една лека кампания. Не съм сигурен колко е дълго DLC-то, но ще го минем преди да завършим играта. Ще видим всъщност къде се включва, защото четох, че трябва да е някъде точно преди финала.
се активира. Не може да си кажем нищо ново. Добре, shall we spend some time? Па-па-пам-пам-пам. Добре. Значи си завършихме нещата в играта като цяло. You are my Elysium, my freedom and my happiness. Много ми харесва как ни стаята на някаква много готина стана. Така. Тук насам няма нищо. И всичко, което остава е кампанията. Добре. Аз мисля да сложим край на епизода тук. Чакайте да видим дали имаме нещо по кампанията. И ще направя веднага след това епизода с Mythic Level Up. След което ще предстои едно дълго така чакане на тези декриз. Ще скипваме дни, за да може да си развиеме нещата и да видим какво ще се случи след това. Така че най-вероятно няма да записвам как скипвам дни. Така че може и да запишеш то. Може пък да се случат някакви интересни случки. Даже най-вероятно, тъй като трябва да си развиеме логистиката и милитари майта на Макс. Трябва да им дигнем последни левели. Виждате, на логистиката сме почти на половината, обаче милитари имаме да дигнем много. Което означава, че трябва да купуваме много войници. Сега тия, които купих, не са ни дали почти никакъв експириенс. Трябва и още много. Съвсем скоро ще пребием абсолютно всички противници. И да, кампанията как е всъщност? Чакай сега. Тук нямаме ход. Тук ни пристигат реинфорсменти. Какви сте, бе? Mendevian Cavaliers. Жив ужас. Тук се напълнихме с войници, които не ми трябват, за съжаление. Така. Добре. Да, това ще бъде края на този епизод. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Продължаваме с Mythic Level Up, което най-вероятно ще пуснем малко по-късно същия ден. Така че, да, желая всичко хубаво и чао! Чакайте, че това го казвам, като съм забил. Тук се обяснявам, то си зарежда и аз съм забил, нищо да се вижда, така че да. 97. Айде де. Как подбави? Да. Пожелавай всичко и чао!